Здравейте! Аз съм Нели Дългарова и днес ще поговорим за свойствата на канген водата. Канген водата има 3 много ценни свойства, благодарение на които тя прави така, че човешкото тяло работи в режим на здраве. То успява да се справи с възпалителните процеси, успява да балансира своето pH, успява идеално да се хидратира и детоксикира. Първото свойство на канген водата е, че това е една водородна вода и благодарение на активния водород, който се съдържа в нея, тя се явява идеален антиоксидант за нашето тяло. Защо антиоксидантите са важни за хората? Затова, защото всички вече разбраха, че с антиоксидантите ние редуцираме свободните радикали в телата си. Свободните радикали не просто състаряват човешкото тяло, те нанасят много опасни вреди, като атакуват ДНК на клетката, причиняват генни мутации, рак и е много важно ние да успяваме да неутрализираме свободните радикали в нашите тела. Активният водород има най-малката молекула и той е най-мощният антиоксидант. В момента има дори и такива терапии, които се прилагат в различни медицински центрове, свързани с това човек да приема активен водород, за да бъде здрав. Това може да стане чрез вдишване, може да стане по кръвен път, но най-добрият вариант да си набавите активния водород, най-мощният антиоксидант за тялото е, ако той е във вашата вода. Канген водата е именно такава. Но тук не сме се видели в момента, за да ви говоря, а за да докажа свойствата на канген водата. И така, приготвила съм различни водички. Тъй като не правя антиреклама на никоя от тях, аз съм премахнала етикетите и ще направим различни замервания и съпоставки. Само ще кажа, че това е една вода, която е получена чрез обратна осмоза. Това е вода, която е от известен минерален извор с добавки, витамини, минерали. Това е една детска водичка. А това е газирана напитка. Много хора вече ограничават газираното, но има и такива, които няма как да се справят с тази си страст. Нека да проверим какво е положението и тук. Това е чешмяна вода. А това е нашата канген прясно налята. И така, за да проверим дали съответната вода е антиоксидантна, аз ще използвам това устройство, професионален ОРП метър. Какво означава ОРП? Означава окислително-редукционен потенциал. Ако стойностите, които ще замервам и ще се виждат тук, са положителни, означава, че съответната вода не съдържа активен водород и тя няма да успее да неутрализира свободните радикали в тялото. Ако стойността е отрицателна, означава, че водата ще се справи с свободните радикали, тя ще се яви за нашето тяло антиоксидант. И така, ето сега започваме да замерваме. Включвам устройството и отчитаме. Стойност положителна, над 200, 232,5,7,9, върви нагоре. Това не е добра вода, в нея няма активен водород. Стойностите се покачват още повече. Аз мисля, че няма защо да изчакваме. Минаваме на следващата. Това е вода, която е с още по-лоши стойности по отношение на окислително-редукционен потенциал. 350, 340
305. Над 300 са тези стойности. Следващата вода, това е детската. Също положителни стойности замерваме тук. 229 и 8 и 7. Над 200 дори престана да се движи. Ето тук имаме напитка, която е газирана. Стойностите са над 300, 340, 339. Така, чешмяната ни вода. Тази вода може да има различни стойности. Аз лично съм била свидетел как тя променя стойностите си. Винаги е с плюс, обаче 260. Това е за днес. Да видим Канген водата. Какво е положението тук? Имаме отрицателен знак. Забелязваме ли? Минус 320, минус 318. Да върнем, защото някой може да има съмнение, че устройството не работи както трябва. Или че имаме манипулация. Няма такова нещо. Ето ни е положителната стойност. Ето ни е тук положителната стойност. И когато стигнем до Канген водата, ето ни отрицателната стойност. Минус 300 и прекрасни резултати. Единствената от замерените води, Канген водата, съдържа активен водород. И това е водата, с която ние ще неутрализираме свободните радикали. Пийте Канген вода, за да бъдете здрави.